Вие заслужавате подарък, прекрасни хора. Толкова много работите, толкова много давате, раздавате се. Вие сте абсолютно прекрасни. И това, което идва към вас и това, което вие можете да си дадете, е напълно заслужено. Хайде да видим в това таро четене какво по-точно можете да направите или какво можете да очаквате. Защото то си е ваше. Ново начало, нов етап, нов цикъл. Оставили сте нещо зад себе си. Идват много благословии за вас. Виждам, че живеете в огромни лишения, но също така виждам, че това ще се промени. Време е да започнете да си давате, защото го заслужавате, а не защото трябва. За голяма част от вас този подарък може да бъде връзка, нова работа. Но аз днес искам да ви насоча и към нещо по-конкретно. Подаръците, които ние правим за себе си, това, което искаме да получим, но това, което не си позволяваме. Защото виждам, че в момента променяте много съзнанието си и този метод на мислене, начин на разсъждение, в който винаги поставяте себе си на последно място. Новия хоризонт е тук. Отидете и направете това, което усещате. Поне веднъж дайте за себе си. Купете си тази дреха, купете си този телефон, купете си онези обувки, за които купнеете, защото вие заслужавате. Това е един начин да поемете по пътя на изобилието. Защото когато вие си давате, Вселената продължава да ви дава още възможности да си подарявате. Били сте научени, че е важно да се лишавате, важно е да пестите. Но е време да научите, че изобилието е състояние на ума и виждам, че точно натам вървите. Каквото и да е това нещо, което желаете да си закупите, да си подарите, да си дадете, направете го. От тази крачка нататък ще започнат да ви се случват още прекрасни неща. Вие го заслужавате. Това е нещо ваше. И мисля, че тази завеса, която ще дръпнете и това ново начало, което ще откриете, няма нищо общо с това, което ви е било казвано. Зад нея се крие изобилието, любовта и това, което вие искате да дадете на себе си, защото вие го заслужавате. Заживеете ли с този метод на мислене, Вселената ще започне да ви дава още повече. Вижте профила ми за още четения. Също така, ако имате нужда от лично таро четене с мен, можете да си запазите такова през уебсайта ми или някой от методите, изписани на екрана.